запахтян американски войник се доближил така до една монахиня и казал, нали, извинете, нали, може ли да вляза под растове да се скрием, ще ви обясна после за какво става въпрос. И сега тя му разрешила, влязал нашия под расто и след малко идват двама военни полицаи и питат монахинята дали е виждала войника. Монахинята съответно казала, че никой не е виждала и те си продължили по пътя. Излиза след това войника от подрасто и, нали, супер благодарен такъв, нали, не знае как да благодари на монахинята. Тя му казва, нали, че няма проблем, нали, сега разбира го, нали, и той сега обаче решил да й направи един комплимент, като й казал, че има много хубави крака. И сега монахинята го погледнала и казала, ако беше погледнал малко по-нагоре, ще видиш какви готини топки имам. На мен също не ми се ходи на война.